Здравейте! Днес ще покажа как да си направим мизерна барлога в Майнкрафт. Чай, аз не съм много добър на руски, па ми е по-лесно. Така. Мислим така, че ще е добре. Ай, създавай го. Тон-тон-тон. Така, както казах в началото, ще покажа как да си... как да си направим барлога. Чакаме. Ще превърта докато се свети. И готово, то се заради света след една минута чакане. Брой хем. Сега ще си направя една барлога. Очаквайте да строя нещо велико, ама не в този епизод. Защото... Един момент. Извинете, баба ми проговори, провали нещо. Да не коментираме какво е направила и да я обвиняваме с простоти. Аз ще да покажа как да си направя барлога. О, вижте, скинът ми е много як. Той е на някакъв самурай. Емо, кажи здрасти на хора. Здрасти, аз съм супер емо и играхме. Да. А това е супер емо. Аз съм Леонер 24, мисля, че така се казвам. И да не правим глупости, да се намеря с така. Много се обърквам с тези контролери, ама какво да се прави. Такъв е живота. Барлогата ми е почти готова, макар и мизерна. Вътре какво ще си трусна един съндък, един крафтинг тейбъл и едно легло. Сега само покрив остава да си направя, който ще е от дърво. Ето такова, това ми е любимото. Между другото, абонирайте се за знака, той е пич. Точно така. Той е пич. Така. Къде бе? Така. Горе-долу, като за първа. В следващият ми епизод ще започна нова поредица, която ще я снимам с Алекс. Ако не се знае, той се казва Екзотик. Да. Така. Да. Тази е барлогата, в която живя и твори Робинзон Крузо. Чао.